Здравейте всички, аз съм SkymanBG и днес отново влогваме, защото хора в момента пак съм в колата, между твърде много влогове в кола. Единият, който гледахте за Ironbag, който между другото в момента рендвам отзад. До сега монтирах Ironbag влога, който сте гледали, той беше в кола. Следващия, който съм снимал, който обаче все още не сте гледали, също е в кола една така половината, примерно пътувахме до София. И в момента пак ще хода към София. Бах ти тази кола, трябва да взема някаква по-хубава кола, да му е удобно да снимам. Но да, хора, в момента отново влогваме, отиваме към София, защото отиваме на финала на къщата на инфлуенсърите. Днеска е 1 декември и аз отивам на финала на къщата на инфлуенсърите. Здобих се с билет по случайност. Ванката Дулка, Еляк подкаст, линк в описанието, абонирайте се, гледайте всички подкасти. Получи покана да отиде на финала и поканата му има +1, тъй като нашата връзка е достатъчно интимна, той решил да покани да отида с него. И да, в момента ще гледаме къщата на инфлуенсърите финала. Вие най-вероятно вече знаете кой спечелил, аз обаче още нямам ни най-малка представа. Пристигнах в София, отивам сега да взема Ванката, защото той в Овча купел мая. Аз трябваше, защото карах едно братле, дето до тук до София. Карах го до тях, той е в центъра и сега ходи от тук до Овча купел да взема Ванката. Оттам трябва да стигнем по-с до Арена Армеец. Брат, на всичкото отгоре аз магистралата принципно я взимам за 1 час. Може по-бързо, ако обичате. Магистралата я взимам за 1 час, обаче сега в момента един дъжд, аз снимах малко, ма то не се виждаше и то не беше най-страшното. Аз по време по магистралата карах с 60, защото нищо не виждам. Еба си мамата направите. Да, имам в момента час и 20 минути да взема Ванката и да стигнем до финала практически, което не знам как ще стане, но трябва да стане. В крайна сметка стигнахме точно на време. Добре, че паркирахме колата на 15 на минути пеша. Имам чувство, че половин София беше в кръговото до арената. За малко реших, че закъсняваме, защото докато пиках чух здравейте всички, но се оказа, че DJ Мати и Доли ще ни занимават още 1 час, само дето бързахме. Добър вечер, България! Добър вечер, интернет! Видях на тавана кискам и прегърнах Ванката веднага, за да ни покажат, но той ме удари и трябваше да спра. Обаче имах план. Ако ни покажат случайно, свалям сигащите и си показвам задника. Изненадващо не стана. В крайна сметка шоуто започна, оказа се, че стоим точно до зенката. По едно време се появи и Цеко, ако не сте го гледали, проверете го в Twitch. Това е следващия топ стримър на България. Стой, как е? Не ви кажа, в продължение на 3 години предаване на всички зрителски рекорди в интернет. Цеко, пиши ми. Самия финал, самото събитие беше много яко, изкефих се, имаше огнено шоу, не запомних как се казват пичовете, някакъв цирк май беше, но бях прекалено заед да се притеснявам, че ще стане пожар. Вашите аплодисменти за Павел и Захар. След втората игра на сцената излязоха нови хора, които да защитават финалистите и единия беше Алек Ергена. Нищо не можеше да ме шокира повече от присъствието на пичагата там и двамата с Ванката не знаехме какво се случва и какво по дяволите прави този човек там. Валерия го насра. Защо, мили мой момко, ти не отида на твоя финал, а се появяваш тук на нашия? Впечатляващо беше, когато на сцената излезе Кумбата и цялата арена избухна, сякаш Джизъс е слязал от небето пред тях. Братът на Янков, но от друга майка, Кумбата! И Криско се появи, той също имаше много аплодисменти, общо взето с Кумбата бяха любимците на всички присъстващи. Втория Ерген също се появи, косплейвайки Фреди Меркюри, но аз вече не бях изненадан, но очаквах вечер с Виктор да е част от наградата на победителя. Ванката беше донесъл мандарини, хапнахме и си пребрахме обелките в джобовете. Добре, че се сетих да ги изхвърля като тръгвахме, защото 100% щяха ми се развалят в якето. Брат, изуми тук, какво гледаш там? Изуми, не гледаш какво тук.
Всичко вървеше супер, докато не започна гласуването. Трябваше да сканираме QR код, но сайта не издържа на всички гласуващи. Постояхме още, но си тръгнахме преди финала, като чакахме да чуем на стрима какви ще са резултатите от вота на публиката, защото бях сметнал, че при всяко положение вариантите за шампион са двама – Валерия или Георги. Имаше и giveaway на 1000 лева, не спечелихме, спечели някой от VIP-а, общо взето нагласено беше. Ние бяхме горе на трибуните на арената, там долу бяха известните като Еленко и Кралски, но пък покрай тях бяха хора като Мъци, така че мисля, че ние бяхме по-добре. Виждате зад мен Арена Армеец, тръгнахме си в момента, не защото приключи къщата на инфлуенсърите, а защото просто мина прекалено много време, докато висяхме горе да чакаме да гласуваме. Цялата работа до момента с гласуването ме изкефи много. Обаче дават ни да гласуваме кой да спечели и сайта падна, защото не успя да издържи всичките хиляди хора, които се опитват Всичкият трафик. едновременно целият трафик, който се излива. И седяхме още един час и си казахме, бал съм го и си тръгнахме. Въпросът е обаче, кой усра това хубаво събитие? Марбето! Защо? Защото е нисък. Заради това го усра. Не, Марбе, брате, обичаме те, но не знам какво стана, брат. Да. Общо взето, иначе много яко беше, особено включително за човек, който не е следил къщата на инфлуенсърите, много се изкефех и до година Ванката, като е там шампион, аз ще го защитавам. Иначе, радваме се, че спечели Жорката, чакаме го на подкаст, Айляк подкаст, линк в описанието. И да видим сега дали не са му откраднали колата. Оставих Ванката в момента, не знам колко се виждам, чайта е светна. Оставих Ванката и бях супер глад, аз съм умрял от глад, аз съм хапнал днеска в 12:30 ядах. И от тогава съм гладен, умирам, при това аз ядах малко. Пак аз съм човек, който принесъл много яде. И го оставих, той ми каза да я на фантазията, аз никога не съм ял там. Ма съм слушал супер много, отивам, бата, имам чувство, че всичките така от къщата на инфлуенсърите бяха отишли. Станеше 1 милион човека пред фантазията, въртях се 2 пъти, не можах да паркирам. Викаме, бал съм го и тръгнах, защото трябва да сега през печагам останали работи. И минавам в момента през там, където живях, като живях в София. Те от вас, които ме гледат от повече време, знаят, в първи курс живях в София и живях точно тук на границата между Света Троица и зона Б18, пазара Димитър Петков, тук. И това тук беше буквално моят квартал, ние сега ще минем покрай блока ми така и се чувствам супер яко, смисъл, в момента се чувствам се едно съм си вкъщи, човек. Буквално се чувствам се едно съм си в моят квартал, така, това си е моето място. Това беше моят блок. Тук последния преди булеварда. Чайте, че някой бие аварийки. Тук и даже там 5-я етаж, където е белия апартамент, просто аз ще ви го ограда. Това беше моят апартамент, там живях. И да, супер много се кефа. Буквално се чувствам, сега съм си в Пловдив в квартала. Аз съм живял тук само 6 месеца, така. Само 6 месеца съм живял тук, обаче въпреки това аз си го чувствам като моят си квартал. Успях да стигна до нас най-накрая. В началото не валеше, но после се оказа, че няма да е така, за щастие не беше като на отиване към София. Просто в началото беше по-малко, после се усили, но можех да виждам през цялото време. И да, успях да се прибера бавно, но особено това ми е най-бавното прибиране от София, когато и да е. Да, изкефих се общо взето, радвам се, че успях да направя и този влог. И сега мисля, че ще се получи много яко с voice-over през по-голяма част време, защото това не е типичен влог, това не е толкова влог, колкото е видео, в което пътувам и отивам на места и да, мисля, че се получи яко. Успях да си направя кликбейта. Така че да, мерси, че гледахте, надявам се да ви е харесало и не забравяйте да се абонирате, да оставите палец нагоре. Бай-бай!